Здравейте! Отново сме в моят сервер. Тук са The Most и Hackscore. Или какво е там? Какво ще е? Коста! Така, и да ви покажа новия LARP Shop. Това нямам. Ето го LARP Shop. Така изглежда. Вижте и небето какво е яко. Вижте мен. Ето го слънцето. Ето го и The Most. Къде ще знам? Къде ще е? Има нови лапове. Значи това е единия. И днес може да се стигне помбата, не знам. Другия лап хол. Чакайте малко. Ето го. Това ще е PvP. Мисля. Ще е PvP. И да можете тук, не се притеснявайте. Ето. Вижте тази топка. Доста яка, шарена. Да мост. Какво ще да покажем? То PvP ли бе? Но както виждате, да мост е хак. Незабавно трябва да се банна от PvP България. Или от всички сервери. Той трябва да е баннат. Вижте го. Ето, вижте, ако мислите, че на Game Mode. Ето, Game Mode 0. И вижте. Вижте какъв хак. Я, понеже си хак, я прави тук прозорците. И ще се счупим. Кой му дай? Напри го тук такова да ме чупат. И тъпи зомбита. Айде си ме бил, бе. Тъп да мост. Това е полезно, бе. Полезно е. Искам това колко... Не знам какво съм написал, но вече никой не може да набие. Предишния клип видяхте само. Добре, на спана нищо не се е променило, същия тъп спан. Така. Warp Trade. Ето го Warp Trade, аз го показвах, но пак да го покажем. Warp Event. Тиопчета. Его бе. Така, това е. Чао от мен, чао от Hackscore и от най-важният човек в сервера The Most.